Симов. Ето го сервиса на Валча, който създава трудности. Срещу това на блокада Николай Стефанов. За тима от Бургас. Край на първия гейм, 25-22, блокада в центъра. Той познава отлично бургаската обстановка, тъй като е бивш състезател на Дея. Много ниски показатели за Стефанов в атака от началото на гейма. А тук беше абсолютно подведен Кристиан Валчак от Рикардо Жуниор. Ще размени някоя друга реплика с Рикардо Жуниор след края на срещата. Мартин Кръстев слага край на втората част. Стига от тази топка, сега фрибол в полето на домакините. Какво ще избере Долгополов? Може би атака пайп, не остра топка с Стефан Чавдаров, изпълнена по страхотен начин. Бургаско дерби имаше в тези поредни 7 победи, а те вече са 8. Дмитро Долгополов, MVP на двобоя с супер матч.